сега нашите специални гости тази вечер. Да ви ги представя. Антонина Банева и Мария Тодоринова с Станала рано, малка мома. Заповядайте, айде да ви видя. Лате, лате, лате. Къде си, бе, колежки? Ела да те видя. Много хубаво играеш народни хора. Видяхте тук, докато снимаме. Да. Коя ти е любимата народна песен? Не знам. Всички? Мисля, че да. И на мен. Мария, бе, да те попитам тебе, какво е чувството дъщеря ти да поема под твоя път и то толкова рано? Само който го е изпитал, знае, но за всички родители децата са гордост. Тогава, когато те повтарят, е наистина невероятно. Няма такова чувство. Не може да се опише с нищо. Наистина с нищо. А в тези тежки времена би ли я посъветвала да занимава с музика? Ако тя желае, при всички случаи подкрепата ще бъде от нас. Каквото прецени, това ще прави. Бих я подкрепила, защото музиката възпитава. За мен музиката възпитава и учи. Казарма е, казарма е. Невероятна казарма, казарма, да. Истинска казарма. Така е. Добре, хайде, бъдете живи и здрави и ви чакам да изпеете вашата песен. Вода, студа вода, не
колешки. Чакам новата песен, дойде нашето детско предаване. С удоволствие. Благодаря ти. Янче, май да попеем малко, а? Готова ли си? Да, разбира се. Хайде, да изпеем една от вашите вечни песни. Отишла е Янка в гора Зелена да си набере ягоди, нали така? Хайде. Се разиграхме нещо, да? Личи, че е цветница. Ама на здраве да ви кажа. Айде, на здраве. Айде, на здраве. На здраве, на здраве. На здраве, на здраве. Ма господин Фиданчев, добре сте ми дошъл. Добре, заварил. Как сте? Много добре, благодаря. Имаш скоро юбилей творчески, разкажи ни за това. Точно така, в момента правим трескава подготовка за юбилея ми 30 години на сцена. Марете, от колко години си почнал? От една годишна? Не. Благодаря ти за комплимента. От колко години почвате тези юбилей? И от около 10 годишни започнах. От както се помня. Винаги се казва така, от както се помня, свиря и пея. Какво ще бъде интересното на този юбилей?
То ще бъде нещо като ретроспекция. Поканил съм много бивши мои колеги от детинство, които сме започнали да свирим заедно през годините, с които съм свирил и съм работил. Има и танцови състави, разбира се. Мои ученици от 144-то училище. Датата? 20 април. 20 април. 19 часа, Дом на културата Искър. Сега да ни свириш нещо с един твой ученик, искаш? Да. Представи ни. Взел съм един мой ученик, който да помага, от 12-ти клас, Велян Господинов. Айде, Велян, къде си? Айде, добре си ми дошъл. Грачанско хоро. Добре, да не ми избягаш някъде. И ученика се е научил да свири като учител. Много, браво. Много. А къде е това читалище? Искър? Училище всичко, не читалище. Всичко ще ти разкажем после, Леля. Всичко ще ти разкажем. Училище, читалище, всичко ще ти кажем. Абе, момичета, хай всички да станем и да изпеем най-популярната песен за цветно. Готови ли сте? Цъпнало, цвеке, шарено. Айде. Айде. Cvetna lo, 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 cvetna lo
заповядайте, заповядайте. Нали, моми, като не любим, ще берем цветята, нали така? Народната приговорка. Те от край време ги берат и продължават да ги берат. Да ги берат цветята. Дай Боже, така да се берат цветята и моми да се любят денонощно. Данче, както песните. Да, Данче, ми изпееш една песен, искаш ли? Да, или не? С теб, с него, Сянка, с кой с... Айде веднъж сама да попееш. Да. О, добре. Айде сега всички цветя. Да, тук ще поздравя от името и на оркестъра, защото те са все пак и тук на колегата, и на Влади. Ма те станаха любимци много бързо този оркестър. Да, много бързо. Много бързо ти станаха любимци този оркестър. Ние много бързо си сработихме, видя и как ни функционираше. Се отключиха. Айде, жалба по младост и отвори ми бело ленче. Oh,
Браво, бе, Данче! Браво!